Здравейте, колеги! Имах удоволствието да направя презентация на щанда на Moldent, който, както вече казах, е най-якият щанд на изложението. Казвам се доктор Красимир Цветанов, за тези от вас, които не ме познават. И Криси ми прави едно кратко интервю след презентацията. Показах всъщност възможностите на съвременните композитни материали и това как можем да постигнем едни почти незабележими резултати. И се опитах да покажа на зрителите как могат да бъдат по-предвидими в своята работа и в своите резултати. Ключовото послание? Трябва да има стремеж към това да бъдем добри в работата си, да имаме старание към детайлите, което ще ни се отплати в едни добри резултати и доволни пациенти. Дигиталните технологии, колкото и това да звучи малко странно, защото дигитализацията по своята същност е технология, но дигитализацията е навсякъде и дори при подобни директни възстановявания аз показах как дигитализацията навлиза и ни улеснява. Така че очаквам все повече компютри, все повече скенери, все повече намеса на машините в нашата работа.